Как вика Станимир, мино геоложки е добре и ми го изиграхме топ. Да. Казвам Ники и след се мани. И мене фърли. И тримата сме от лево. Никито изобразена с смъртта. Той ли срещу теб? Не, стой пътечка. Абе, гаднички са си. Трябва да се внимава с тях. С една панда лекувам до 4. Вече 2 излекувах. Точно. Там или много дебела броня трябва да имаш, или много скорострелно урадие. И двете. Това е спасение по тях. Двете. И освен това ми е яко. Ти някой нов танк не взе ли, бе? Кога да го взема? Ми сега докато играеш. Аз съм взел, гаража е пълен, ама кой че какво? Дърпай назад, че не съм много. Значи аз основно играя с, като стана някъде към 6:30 до 7:30 с кафето. Пълни са малко по малко. Как мразя. Трета стой пътечка. Много ловичка. Моята пътечка е много ловичка, стой пътечка. Дани, О, малко си сам в момента, да знаеш. вие стойте, те са при вас. Тримата. Тук има един шало. Не знам. Той се знае защо. Да не те е пробвала изобзанция да те прикара някакъв път. Не, много ме кефа куче. Любов от пръв поглед искаш да кажеш. Да, първата стойка беше неговата. Сега не говоря. Имате ли много още? Не, виж. Сикариус, виж. Ще ручно. О, пак се е качил някой горе. Да. И тази отивам към него. Отивам. Седи. Изли отзад взе. Ми дадохте възможност. Не, жив още. Жив е, ма без... Жив още. Много се причали вече. Вече не е жив. Още. Пътна една кифличка, ма дойде друг. Друга меркава дойде, мистио. Ай, ми ни слага да дойде. Значи, не ни верва наши. Обаче така като се играе в диска е много по-интересно, че да ти кажа. Естествено. Трябва да стане правило към 10-11 часа, който не е по задачки, да правим 5-6 игрички. Гръмнали в педера смръсна.
Абе, те волове, как стават? Видимката... Не знам. Видимката ми скача по мините и ми е още мераклия. Ами, горе са ни яхнали крайно вдясно, на баира. И оттам ни водят. Ах, ама. Айде да идвам. Еми, чакай да видим, защото и аз се отивам на там, ама... Много време. Но не е еднакъв резултат. Те ни избиха ни. Не тук само че аз трябва да заведа. От дясната страна горе на баира избиха и с тежки машини твърдоглави. Единия се прави на невидими и ми омръзна. Пета. Пета. Айде, ева. Пета стои. Аре, стига, бе, на тебе. Кой не верва? Връщай ги там, те от тук са опитват. 16 пъти. Победахме ги с 200. Аз тук. Абе, то Shadowbat, аз му вземах всички танкове. Това момче. Как мисля, да това се представя? Айде, това горе го... Когато я замина, остана ония с... Абе, смъкнахте ли им всички кожи? Защото Бе, аз бати, съм на с долу една пусти. аз съм с една ръждива пампичка. Може ли да те фалили, бе? Вземах само 500 петиции, още. Добре, че има повече снаряди тя. Да, само това ме спасява, ама те свършват. Аз до сега няколко пъти само съм изпразвал пандата изцяло. И някъде към 2 милиона сребро дава изпразване. Само на пандата. Ой, може повече. Някъде там сега не се спомням точно, но над 2 милиона е със сигурност. Нов използвай там да се катери нагоре. Не си толкова бърз. Неща. Друг използвай отзад. Жаба не минава в газа. Не бе, жабата е Неща. моя. Това е Shadow. Оставете жабата на мен. Тук е жабо. Добре, да. Царя жабо. Добре, и двама пак горе се качих. Това са тежки машини. Ей, то ти замина, ма спасиха боеприпасите. Айде, мръсник. Те, моите свършат. Давай ражда и стъпвам да се дави ми. Това е. Аз имам още колко имам? 3-4, мога го и да добре.
Другия вариант е да го горе един или двама са вече, забравих. Спокойно горе. Решиха ли горе? Не, но не може да дълго време горе. Не е удобно. Ами... Ние водиме с 800 точки, мадам. Дева, мамо, дева. Още един. Абе, какво става, момчета, бе? Браво, майка, плаче баща, бе. Какво, ние свършват танковите, да? Да. Аз така... То сега колко май? 20 ли можеш да имаш? 15 ли? Нещо такова беше. Аз имам 2-3 слота празни. Абе, на то мина ли му замахте? Аз нямам... Не, то се затъмни и е горе. Пак. Нямам такова, нямам снаряди вече. Абе, те много тъпо играят, бе. Това моли да си толкова по-мазохист. Урумба, там седат ли мините, къде съм ги подал? Ами седат, ама отгоре аз една разминирах, сега ще тук питам още една. Чуй се, ако дойдат, според че ги фане. Какво да ги фани, има 10 секунди, какво да ги фани? Да, те ще умели. Направо ги наприхме. Сладури. Типичен британец, той от някъде от дълбоко провинцията Ошело. От Северен Съсекс. Я гледаш уста. Или Есек, или там какви Значи ще и трите му танка са мои.